Първо, за да се регистрирате и създадете акаунт в Riot Games, отворете браузър по ваш избор, напишете в търсачката Riot Games и кликнете върху първия резултат. Сега отворете първия линк. След като вече сме в сайта, кликнете на вход Sign In, а след това долу, където пише Създай акаунт, Create Account, натиснете там. Сега въведете своя Gmail. След това можем да кажем на Riot да ни изпраща новини за игри или нещо друго. Можем да ги отметнем или просто да ги оставим неотметнати, ако искате да получавате имейли за новини. Сега кликнете върху този бутон. Сега проверете своя Gmail, тъй като Riot ще ви изпрати код, с който да потвърдите имейла си. Поставете го долу и натиснете бутона. Сега изберете датата си на раждане и натиснете бутона. Сега въведете име, което ще използвате за влизане в акаунта и след това натиснете бутона. Сега създайте парола и я повторете в полето за потвърждение на паролата. След това натиснете този бутон. Сега превъртете и прочетете условията за ползване, тъй като не можем да ги приемем, ако не го направим. Сега, като приемем, сме създали акаунт в Riot Games. Сега има няколко неща, които можем да направим, като например да влезем в настройките, да отидем във вашия Gmail и да поставим кода, изпратен от Riot, и вече имаме достъп до настройките. Можем да променяме личната си информация, да видим входа си в Riot, да свържем акаунти като Discord и други, да използваме многофакторна автентикация, като мобилното приложение на Riot Games или приложението за автентикация на Google и още. Необходимо е да създадете своя Riot ID, който ви е нужен, за да можете да добавяте приятели в игрите. Можете също така да промените своя Riot ID, но ще трябва да изчакате определено време, за да го направите.